Здравейте хора, аз съм AnimeGeek.bg и добре дошли в Всичко грешно в първи сезон на Yu-Gi-Oh! Сезонът, в който правилата на играта се сменят по-бързо от прическата на Кайба. Така че изкарайте доемите си дискове и пуканките и да започваме с това видео. Героите в първи сезон призовават чудовища без никакви жертви, после обаче в следващия сезон ни обяснява, че за чудовища на четвърто ниво трябва да се жертва карта. Значи какво? Duelist Kingdom правилата са по желание? Помните ли, че в този сезон картите получаваха бонус, ако са на подходящ терен, например насекомите в гората получават бонус или рибите в океана и тъй нататък? Да, това никога повече не се споменава в анимето. Просто изчезна след сезона. Поклон за забравените правила. Буквално, ако се замислим, че ученици се качват в кораб с непознат, за да играят карти. Нито родители, нито документи, нито нищо. Само покана от странен милиардер с магическо око. Напълно нормално, нали? И на мен ми се случва всеки ден. А да говорим ли за факта, че Джой няма идея как си играе в началото, някак се стига до полуфинала, побеждавайки дуелисти с години опит. Да, лойката очевидно си е взела почивен ден. А какво ще кажеш за дуелните дискове? Няма такова нещо. В Duelist Kingdom всички просто пълят картите си на земята и чакат чудовището да се появи. Кайби и Пегасъс имат холограми, но никой друг няма. Значи как точно виждат чудовищата? Въображение? Или всички са колективно под халюцинации от островния въздух? А да говорим ли за хилядолетното око на Пегасъс? Той може да чете мисли, но въпреки това губи. Ломп-ломп. Чете мислите на Юги, но не чува вътрешния му диалог с духа на фараона. Тоест, Пегасъс може да чете умове, но не и двойни личности. Браво! Технологията на Древен Египет явно има бъгове. Някога, всъщност, замислили сте се, има повече заложени души, отколкото карти. Пегасъс краде душата на дядото на Юги, после Кайба и Мокуба. Буквално всеки купи душата си от карта. И пак никой не вика полицията, което е голям ред флаг. В финала Юги побеждава с комбо, което не съществува в реалната игра. Например, факта, че той удвои кориботата си чрез мултипликатора и след това ги експлодира към чудовището на Пегасъс и победа. Да, напълно законно, ако правилата се измислят на момента. И нещо много странно за този сезон, Пегасъс не ни казва правилата. И се очаква ние сами да разберем какви са правилата. Представете си, че направите нещо грешно и просто биват дисквалифицирани без да знаете какво сте направили изобщо. И без да знаете, че това нещо е било против правилата. Това просто е малумно. Просто като гледам какви глупости изкарат в този сезон, направо получавам амнезия. И така, първи сезон на Yu-Gi-Oh! Пълен с объркани правила, магически очи, отвличания и едно непрестанно вярвай в сърцето на картите. Но честно казано, точно за това го обичаме. Знам, че сигурно съм изпуснал още доста детайли в този сезон, но това просто исках да го направя накратко и общо взето да кажа какво е грешно. Нали, разбира се, има още доста други детайли, които обаче няма да казвам в това видео, защото съм ютубър, който е мързелив и не му се едитва 10 минутов клип. Така че, да. Ако ви е харесало това видео, абонирайте се с камбанката и смажете този лайк бутон, който се намира там при вас, който е напълно безплатен. И просто го кликате и просто направо изкъртете тази мишка, човек. Също така, линка към сървъра ми долу в описанието.